Ужасите в зоопарка. Та-да! Добре дошли в зоопарка! Тук ставаме свидетели на на дънера на дивите котки. А пък точно под дънера на дивите котки се крие едно животно. Ето тук долу ставаме свидетели на игуана. А точно до игуаната се крие в тревата се крие горила! Точно до горилата или над горилата. Тук горе се крие нощния бяс, най-свирепият от всички в зоопарка. А до мястото на Беззъб е пустинята. Пустинята. Както виждаме, тук са умирали кори и хора. От кого? Само от тези гущери? Да! Но както виждаме, там има и полицейска кола. Но до пустинята, пак в тревата имаме някакъв нарушител. Или по-скоро животно в зоопарк. Там до езерото имаме нарушител. Трябва да го сгоним! Той избяга! Успяхме! Да се върнем на темата. Там до езерото имаме още едно животно. Крокодил! О, крокодила отскоро май не е добре. Ще го видим. Какво има там? Май там сложиха едно животно, но да видим какво. Да се промъкнем. Блоп. Бягаме! Знайте, това е най-отровният гущер на света. Затова избягахме, но вече се върнахме. Не знаех, но те са го опитомили. Той е най-свирепият от всички. До гущера има и друго животно. Явно тази змия не е в настроение да я притеснява. Така че да продължим. Точно до мястото на змията се крие и нещо друго. Виждате ли синьото? Явно нещо се е срало. Да отидем да проверим. Вижте, този гущер се е срал с тези дъски. Но този гущер беше и нарушителят от там. Но не е наблизо, за да повлияе много зле на гущера. Да се върнем обратно. Точно до Беззъб има и там зад топка това нещо, разбира се. Ето го! Жираф! Виждате, че той е ето тук. Много интересно скриващо. Господин Жираф. Благодаря! Да се махнем от там. Чакайте, за малко да забравям.
Посредното животно в зоопарка! Тън, тън, тън. Това изглежда, че е гущер. Кафяв, с жълто и бели ивици на гърба. Точки и такива неща. Да се отклоним. Да отидем пак при дивите котки. Нарушите, нарушите, нарушите. Пак си тръгна. Добре, вече сме в безопасност. Пак при диви. Така, пак при дивите котки. Да питаме господин Тигър как е днес. Днес е много добре, господин Гепард. Мисля, че пак днес е много добре, господин Лъв. Днес е прекрасен ден за зоопарк. Ха-ха! Много забавно, господин Лъв. Ще го коментирам. Така, чакайте малко. Какво има? Да, какво има? Току-що ме съобщава, че някой е избягал от клетката си. Някой диво животно. Страшно, едно от най-силните, но не е без зъб. Защото той е добър и от нас. Да проверим някой друг без зъб. Става ли? Добре, съгласна съм. Искаш на пустинята? Добре. Идвам. Но без зъб, защо поискат да дойдем тук? Те са си тук. Помислих, че те са избягали. Те са най-близо до мен, така че трябваше да ги проверим. О, чакай, жирафа може. Той също е близо до мен, да проверим. Пак тръгваме. Но без зъб, както изглежда и жирафа е тук. Да го попитаме него. Той има силна чувствителност на дивите животни около нея. Ей, жираф, знаеш ли кой е избягал? Не знам, но усетих, че някой е избягал. Не знам кой, но знам само, че той е жив. И е страшно свиреп, затова бъдете на штрек. Благодаря много, жирафки. Няма защо. Хи-хи-хи. Пак се отправяме на път. Уху, без зъб, кога ме изпревари? Нарушител! Ще го спра! Не успях! Но той е до мен! Бле! Той избяга при гущера и змията, дано те да го хванат, но не успеха. О, так му сме при крокодила! Ей, крокодил! Да! Какво има? Едно животно избяга, знаеш кое? О, да, аз бях свидетел на всичко, ще ви кажа. Беше змията! Тон. Благодаря, че ми каза. Много ти благодаря, Коко. Ще ти се отплатя друг, защото бързам. О, добре. Тън. О, не, изглежда, че той е ранен. Какво стана, бе? Той ме рани. Той избяга. И познайте къде се отправи. Къде? Пари! Дивите котки. Трябва да ги предупредя. До скоро и успех! Благодаря! Закъснели сме. Тън. Трябва да спра при
види тя да наранила. Ще ми трябва помощ и знам кой най-близък да повика. Най-близкия е той. Може ли да ни помогнеш? Змията ще отиде при дивите котки. Трябва да я спрем да го направи, иначе те ще умрат. Ще ви помогна. Аз ще се прокрадна, а пък аз ще ги предупредя.